Тук сега ще излеземе 94 left lines, не ми трябва East Bishop Ford Freeway, Индиана, to right lines. Тук сте ми на десните линии. Който не верва да дойде да провери. Тук трябва да идваме. CTA, Chicago Transit Authority, а не Transportation Authority. 100 години, батка, 100 години, все си мисля, че защото Transit Authority, Transportation, и като си седа и си мисля, че Transportation, а то било Transit Authority, CTA. Нищо, сега вече се поправих и вие знаете, и Георги Сотиров да не ме яде като кисела краставица, че не съм слушал и не съм знаел. Знам, бе, знам, моля ви се. И така се, уважаем. Индиана, да, тук само държане, тук до долта на Веню. Иначе вътка... Как направо реших да дойда? Иначе нямаше. Оттатък, тук е Стони Айланд. Тук може да се върви. Аз мислех оттам да мина и да излеза тук. Обаче се оказа по-лесно. Ето ви къде трябва да идеме. Долта на Веню, 2 мили. И там е, изхода е от южната страна на Долта на Веню. Обратен завой. Седларов, ще стигнем, бе. Аре, бе, газ с това Ауди, да, Ауди, като сте тая, бе. То е удушено, като на другаря от Перник. Господин Йорданов, който се скри, той централно. Не знам, аз не съм крив, те ли са криви? Не страда много от това, че не се обажда, защото те са заети. Имат камиони, плащат паркинги, трябва плащат къщи, деца и така нататък. Така че ги оправдавам. Те се обадат, ако им трябва нещо. Това ме успокоява. Долтън, една миля. Сибли булевард, една миля и една четвър. Мога и там да ида, ама трябва да се връщам. А по Долтън направо отивам. Където трябва. Само, че не тук, защото тук ще е ту реката. Да стигнем там някъде до Бърхам, Торенс, са познати Литъл Каломет Ривър, малката калометска река. Тя бая малка, бе. Е, ония си плува там с лодка, яхта. Вижте сега, Долтън Ист. Ама, я, бе, що ми да насипли, я да и да насипли, ама трябва да се връщам от Сибли на... Какво се ще е от тук, бе? Я да идам от край. Само, че много да не се засилваме, защото знаете ли как се обръщат тук, особено тия с контейнери?
крака на Долтън, на север. Мале, къде дойдох, къде бях? Ама у петък бех още по-далеч. Декалп, Аврора, Хамон и обратно. И съботата едва се съживих. Айде се, Дуаров, я да ви видим тук през долта на Веню. Вижте какви облаци се събрали. Напръщено небето, обаче не вали цяла нощ, вали обаче. 35 мили в час. Спазвайте, защото вижте какви дупки има хубави. Е така, водолозка, виждали ли сте? Не сте виждали. Розова. Айде, тък му казах, че не вали. Абе, гледайте какво си карат тук, бе. С тревокосачки. Аз ви казвам, тук на юг всеки си прави каквото си иска. YouTube, whatever you want to do. Тук я да бягаме вляво, защото училищния автобус не ми звучи много добре. Той като спре, па разпери стоповете и... Тук е най-късното разстояние с най-много дупки. Вижте какъв бързак съм, бе! Ето ви Торен, сега го пресичам. И... Точно отивам на склада, където трябва да ида. На бързак, бързак, ама добре, че се усетих, защото можех да дойда и от тук, но там много светофари и много народ. Аз съм убеден, че Джо Босио стои на компютъра и гледа на GPS-а къде се намирам. И после се прави на ударен и вика, Майкъл, where are you? И аз му викам, I don't know exactly. My Global Positioning System is not working. Той ми вика, я люблю тебя, защото има там някакви приятелки рускини и са го научили. И като ме види мене и вика, я люблю тебя, очен. Ама с такъв хубав акцент го казва. Викам и аз, я люблю тебя, викам очен. Само, че не ме тормози. Вижте какво е да имаш воден обект, като Мичиганското езеро наоколо. И непрекъснато, малко нагрее слънцето, получават се изпарения и елате да видите. Образува се ниска сива купестова плочност. Е, нема бъдке, не може. Тия работи само аз ги правя. Разбирате ли, то не е хубаво човек да се хвали, ама... Това ме пускат като куче след търсач. Ето го склада, който ни трябва, бе! Защото Долтън тук става стейт. Ама аз много да не се радвам, защото да не са затворили гейта. Ето го обикновено отваря на тия врати, но долу се регистрира. Регистрацията се осъществява. Има 4 камиона преди мене да се регистрират. Регистрацията се осъществява тук. Driver's check-in at door 2. Print all proper paperwork. Аре, гай, бегай. Бегай с тоя умрел Kia. Тук знаете ли колко камиони са се заклещвали? Защото не знаят откъде да минават. А тук е по преоградата, не дейте да ходят. Защото ще ви дърпат ушите. No trucks allowed beyond this bound. Аз съм убеден, че на другата страна трябва да правя пикап. Тук трябва да се регистрираме. Вижте, тук е входа. Тук има закрити докове, обаче те не ги ползват, защото си използват да си държат разни коли, разни книги за готвене. Това са за чистене на сняг, велосипеди, с които се разхождат, защото тук е бая дълъг. Имат
джетове да си доставят удоволствие. Waterjet. То ще ми издържи, защото имах Киро Сираков ми даде един и потънах с него. 1300 ар беше някакво Сузуки. Това тук е локейшн 700 адрес. Аз отивам на 1000 от среща там, където ви казах преди. И тук играеме танцът на въртележките. Пито Хайо пристига и прави влизане. RNM прави излизане. И бяга от колците. Ето ви 1000. Gateway Warehouse. 1000. 1000 е чак в дъното. Двадесет и шеста, двадесет и четвърта, двадесет и трета врата. Ако желаете, може да направите един заден ход. Ами аз как да го направя, като тук всичко е заето, уважаеми зрители. Тук беше тол гейт отворен преди, обаче сега вече го затвориха. И сега трябва да правите маневраки с Гърция. И да се ударите в гейта, ако можете. Седоров, една. Така, сега си взимаме документчета, да ни дадоха 3 ордера и 100 000 страници. Хазматове, това е хазмат. Опасен материал. Значи трябва да седи тук на таблото. Ако напуснете камиона или на седалката на шофьорската, или отстрани в джоба, е тук. Така е, това са изисквания. А сега изискването е да си го вземеш със себе си и да ходиш да се разправиш с мотокаристите да ти дадат товара. Така. Вижте от снощите дъждове, всичко възможно ниско напълнено с вода. Охо. Химикали, химикали, ако знаете как мирише тук, ще повърна. Няма никой за сега. Еми, затова идвате тук на чист въздух и посядате. Ето така, поседнало, ето дорка. И ще чакате. Знаеш как да го твариш камиона? Защото имаш 3 палети с варели, това е втория. Side by side, yes sir. Като му кажеш на черния side by side и той вика You wanna side by side? Yes, side by side. Той е бързак, бързак. Сега тия в задните са леки. Those also side by side, please. Тук трябва да говориш черен сленг. Not side, а side by side. Сега взехме товара от Evonik и
връщам обратно по 90 и четворката. Нещо, което ще бъде много тегаво, но друг начин няма. Ето сега ще видите в дясно порт, в Чикаго, International порт. Тук са идвали едно време кораби. Вече този International порт е затворен, не работи. Е, отсреща се виждат силозите за зърно. Тук цялото зърно от Midwest, от Средния Запад, са го докарвали тук и от тук на кораби. Докарвано е с влакови композиции от тук на кораби за Европа, за Съветския съюз едно време. Баяжи то са им продали на Съвет. Човек мине 2-3 пъти и после свиква с времето. Така че... Ето като това е бивш чарник. Има заложени тръби. Едно време тук са изсипали бутлуците на Чикаго. Сега добиват метан от гниенето на отпадъците. Само че има по-модерни технологии за сепариране на бутлуците. Ето ги тия силози. Едно време са пълни с жито, мили. Има дори кораб, който е оставен за вечни времена. И тук има пожарна команда, която още работи. Да, а тук има вода от снощи. Ето бе, Illinois International Department. Искат да го лизват, обаче никой не ще. Тръгваме по 94-ката на запад, всъщност на север върваме. Само че тук той е път от Stony Island, а не от 20-ката горе. Добре, че взех това решение да мина от тук, иначе щех да седа. Ето тук е крайната спирка на CTA. Чикаго Transition Authority. Ето тук са влакчета. А това са буклучарките. Те ходят да хвърлят лука на чикагските в Индиана. Да. В петък ето от тук дойдох. Ето това е Пепа. Ето, уважаеми, 47-ма улица. Ако тръгна по нея, може би ще си спестя нещо. А може и да се надена на нещо това време. Знам, петъка беше кошмарен. Сега да видим как ще се окаже понеделник. Ще кара по царския път, защото там по 47 хем световари, хем трафици. Вижте от срещната страна какво е. Не мърда. А така след лупа става и нагоре, на запад или на север. 290-ката, ядохме писаната хурка в петък, сега пак трябва да ида там. 31-ва, Пършинг, върви.
такива гледки към Downtown, Sears Tower, Wallis Tower. О, ще има пак нещо каса на стадиона на White Sox. White Sox са в Чикаго, белите чорапи, а Red Sox са в Бостон. Да знаете, ако се играе бейсбол. Не, бейсбол беше. И сега от тук започва тегавото. Още малко. Започва тегавото движение. Понеделник, друго казва. Тук беше, в петък беше, както викат сърбите, вика братко, яка гушва. Голем трафик, тук беше голяма тапа. Е, върви, бе. Помните ли какво беше? Аз помням. Вие ако не помните. Сега ще видите палатковия лагер на населението. Спит диме 45. Такъв 45 за всеки пич, 55-60. Ето ги тук палатките, къде са наредени. Оранжеви и сини. Хората са си завзели тази поляна и това е. Добре, обаче източното направление на 90-94 е кошмар из Гърция. Вижте ония цилиндричния блок, какъв е лъскав. Е, направо минавахме в петък с голям зор. Нагоре обаче се е спекло положението. Ай, тук вече се спича и тук. Седуаров, кучкен сет, демек спирачки, кучки. Е, това е хаос. Много хаос. Там е ония магазин, дет хода да взимам сладките. По Холфудс. Сега, от тук мога да хвана Халстът и да излеза, не Халстът, глупости, Ашланд, и да ида на север, защото 290-ката ще бъде както в петък. Така че избирай, Михаиле. Ще те бъде ли или няма да те бъде? Надявам се да няма много трафик нататък, но ако видим зор, ще излезем някъде на Сисеро или Харлем и така. Ама като гледам от тук как се е закучило,
както в петък. Сина, носят ме мамо, как беше, водят ме мамо, носят ме. Само че този път няма да играем тази игра. Ще играем другата игра. Това с мотора лесно. Ще играем играта Ашланд. Не мога тук да издържа. Цялото население идва от тук. Кой знае тук какво ще е, ама... Я дайте да опитам. Акюрата... Да. Ето ми Ръж хоспитал, доктор Торкати, моя приятел, който ни отреза стомаха. И всички очакваме, че ще умра от глад. Обаче... Доктора не загуби апетит. И ако продължава така, скоро пак ще възстанови килограмите. Не са да виме тук на север, как ще ни се отрази. Гледам, тук върви още. А долу не върви, а там върви. Една от 10-те най-добри болници. Мисля, че беше по едно време на 6-то место. Както казваше една моя приятелка от далечното минало, от 78 година в Стара Загора, като бях ученик, и тя казваше така: възторжен скок от трън на глоб. Така че и тук така се получава. Еса Караенев пак се разсърди, че съм го свързал. Ами като видят тия, че ги разхождат и се сещам кучетата и си викам, просто искам да се... Как не да се похвалям и да му кажа, Караенев лично, колко добре е тук да бъдеш куче и отсреща тази. Тук е пълно с кучкари. Това са тия, дето разхождат кучетата на другите, които са на работа. Хората тръгнаха голи вече по пътя. Другърди троянки се появиха. Ето, следващата е Division. На Division фащаме на лево, брат. Тук е Ашлан, че ми се вземе акъля. Това да си мига там, ама няма да го пуснем. Тук сега дедови, другарият доктор Полиган, Division, знаете, от тук надясно, ако идете, ще идете на Йостани, като идете по-нататък на Дантеления мост и още по-нататък на Норд Бранч Ривър и оттам къде ще идете, ще идете на Гардиан. Да, а сега сме ние. Извинявайте, че трябва да минеме. Всеки носи деца, дрехи от химическо чистене, сина си децата от училище. Тук е толкова напрегнато, толкова... Обаче аз се чувствам добре. Мазохистичен експресионизъм. Не виждам, още едно куче. Гледайте къде си седи песен. Да, хората обожават да имат кучета. Тук знаеме, че върви. Сега червен светофар и чакаме. Жди меня и я вернусь. Только очи жди. Жди, когда наводят груз жълтия дъжди. Сега като се затопли, малките заведения кръчмета е едно в кучката. Малките заведения кафе Истанбул. Масите отвънка, белите покривки и чакаме да дойде някои турски граждани. Но турските граждани, както и българските, работят.
А те нямат интерес американските граждани да ходят в турското кафе и Стамбул. Ясно ли ви е? Ресторант Венецолано, затворил е. Те дойдат, отворят, опитат се и вижте, градината празна, енотека. Това е италианско, енотека Рома, ето бе веднага. Енотека е като винотека, искам да пишете. И е такива работи, уважаеми зрители. Това върви сега, ако бех долу на 290, не. Така тегаво, но върви. Така че няма страшно, уважаеми товариши. Ето Сент Мерия в Назарет Хоспитал. Да видите и след обедно време. Помните ли тук преди няколко седмици и месеци как това здание го довършваха? Еми довършиха го вече. Така че може да го заселяват. Красота! А ние тук трябва минаваме от тук. Интерком Секюрити, как ще се промушкаме да не вземе на някакво от педалата. Ето тук са кибиците. Ето това са пуерториканци цял ден. Кой има пенсия, кой не. Това е единствения парк, в който се разрешава така да паркират колите по алеите. Защото няма место по улиците. И тук по цял ден кибиците играят шах, нещо играят шашки, башки. Такива. Ето нови два броя псета. Забака Жучка. И така напредваме до към Сисерейро, 50-ката. Да го изкъпем ли? Право им се взея къва на тия. А тук вижте, единият тротуар беше отвоюван от населението, обаче сега пак се го завоювали и от двете страни са си палатките вътре. Това е. Вече тоя магазин взе да работи на Централ парк. Народа в повечето случаи идва с кола пеша, никой не върва, не върви под мостовете, не шумят реки и хората си взеха обратно местото. А сега от тук дедови ще мине по Гранд, защото няма кой да ги чака тук по Division, там 10 завой, това нещо върви напряк. Ето сега тук осигуриха преминаването на учениците, за да минат шофьорите с камионите. Леле, пак стана един филм, да не ви говоря, уважаеми зрители. Оказва се, че това беше правилно решение. Да го взема, за да минавам от тук. Ашланд Гранд. Не, Ашланд, Division, Grand, Норт, 25-то, е сега излизам горе пак на Grand. Да, само че не излизам, защото има червен светофар. Фулерта мога да взема на ляво, ама много е разбито фулерта. Пак стана 6:30. Скоро пак се почнаха старите порядки. Такова снимане му ударих днеска пак. И така вече виждате къде се движа с 45 мили в час.
и в далечината виждате светофар, на който светофар тази улица свършва. Въпрос, коя е тази улица? От тук е много близо нашата компания, само на 300 метра или 200. Айде, Бенсенвил! Айде, уважаеми зрители и радиослушатели! Не, от тук по-бързо стигнах. Да. Сега ще видим Дани Девито, който си лекува крака, който трябва да отвори портала, гейта. Даже си е турил сенник. Да не му пече слънцето. И се прави, че гледа телефона. А той не знае, че ще го заснемеме. Штрак, Марийка, на портрет. И навлизаме в двора на компанията. Отсреща само как по походката познава Майкъл Ковалски. Дейвид виждам от CNN. Нямам CNN, имам други товари, имам Polaris. И този е Polaris, само че този Polaris е друг. Не е Джоко Росич. А може да е мексиканката. 711. То арменец, клиент. Арменец. Да трахали хорошо. Майки. Ще се удариш, майки, в CNN камиона. Знае той старо куче, старо. Обаче той не знае аз какво съм измислил. Тук всеки се върти около врата 22. Т.е. иска да влезе, да ходи колкото се може по-малко до входа на склада. Майкъл е стара лисица, хитара, обаче ми даде неговия камион. Карах той, дето аз карах мак, му го дадоха на него. Той се мъча. Не се мъча. За да не се мъча аз. Аз го карах неговия камион за известно време. Целият двор е пълен с камиони, ама много са навън. Айде още малко да повървиме, за да влеземе на врата 22. Тата не ще да се отвори и сега и правят бъркане в мозък. Абе, намират и цаката. Висенчо Саша оправя. Ама той иска, той като компютър всичко. Зарежда, отрежда. Бати късмет. Не става. Сега трябва да да местя камиона на друга врата. Ето, скъсала се е планката и това закачалката е минала отгоре. Проблеми, бе, Седларов, проблеми.